топ 3 най-богати деца в света. Номер 1. Нортуест. Тя е дъщеря на реалити звездата Ким Кардашиан и рапъра Кание Уест. Нетното й състояние е потресаващо, достигайки $375 милиона. По-голямата част от състоянието й е вложено в доверителен фонд, създаден от родителите й. Този доверителен фонд включва повече от 14 недвижими имоти, $5 милиона в биткоин, 6 луксозни яхти и 775 чанти Луи Вуитон. Номер 2. Блу Айви Картер. Тя е дъщеря на музикантите Бейонсе и Джей Зи. Нетното й състояние се оценява на около $850 милиона, с годишна надбавка за заплата от $50 милиона годишно. Айви наследява $150 милиона от родителите си в деня на раждането си. Нейният доверителен фонд включва 65 недвижими имоти и частен самолет, дарен от баща й. И на първо място е принц Джордж на Англия. Принц Джордж има нетно състояние от около $3 милиарда. Напишете какво мислите за тези деца в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.